Здравейте, приятели! Добре сте дошли на канала Вкусно Вали. Аз съм Валя и днес ви предлагам много вкусна рецепта от тиквички. Рецептата освен, че е вкусна и е много интересна и много лесна. Почти съм сигурна, че ако приготвите веднъж тиквички по тази рецепта, ще искате постоянно да повтаряте точно тази рецепта. И така, за днешната ми рецепта трябват 2-3 обелени тиквички две яйца, от които ще използваме само белтъците, три супени лъжици, царевично нишесте или може да го замените с брашно, но с нишистето аз намирам, че тиквичките стават по-вкусни. Освен това ще ми трябва една супена лъжица сладък червен пипер и малко сол на вкус. И ще ви трябва олио, за да пържим тиквичките. И така, първо трябва да нарежем тиквичките на много тънички филийки аз използвам за целта ренде, която прави тиквичките на много-много тънки филийчици. Така нарязани си тиквички посолявам и разбърквам хубаво със султа и ги оставям на страна за 10-15 минутки, за да пуснат излишната вода. В друга малка купичка отделям белтъците от жълтъците. Ние ще използваме само белтъците. И белтъците трябва да разбием много добре с миксера, за да получим пухкава белтъчна пяна. Ето така трябва да изглежда разбитата пяна от билтъци. И сега минавам обратно към тиквичките. Вижте колко много вода са пуснали тиквичките. Започвам да ги изтисквам от излишната вода и прехвърлям изтисканите тиквички в друга суха купа. Ето погледнете, ще наклоня купичката. Вижте колко много излишна вода излезе от тиквичките. И по този начин трябва да изтискаме абсолютно всички тиквички. И след като сте отцедили всичките тиквички, прибавяме към тях сухите подправки. Червен пипер, малко сол и царевичното нишесте. Разбърквам добре и сега добавям разбитият белтък. Ето, по този начин. И отново трябва да разбъркаме много добре тиквичките, този път с белтъка. А на котлона вече съм сложила олио да загрява и в загрятото олио започвам да слагам тиквичките, малки купченки, оформям ги с лъжица и сега трябва добре да ги запържим от двете страни до красив тъмно-златист цвят. Тези тиквички приличат на понички, много са пухкави и апетитни след като ги обърнем от другата страна. И съм подготвила също така чиния с хартиени кърпи, върху които изкарвам готовите тиквички, за да попи излишната мазнина в хартиените кърпи. Ето ви показвам отново как пържа тиквичките. Невероятно вкусни са, ще се убедите сами. След като изпържим всичките тиквички по този начин, приготвям и млечен сос, Предполагам, че сосът е познат на всички, защото почти винаги придружава ястия с тиквички. И аз го приготвям. Слагам в една купичка няколко супени лъжици гъсто кисело мляко. Някога ползвам и заквасена сметана. Добавям през пресата за чесън 2-3 скилитки чесън. Мъничко сол. И прибавям ситно нарязан копър около 2 чайни лъжички. Разбърквам всичко много добре и сосът ни е готов. Сервираме вкусните ни тиквички заедно с соса и се наслаждаваме. Това е приятели рецептата ми днес за вас и ако тя ви е харесала, знайте както винаги долу в описанието под това видео ще намерите всички необходими продукти и точните им количества, за да работите по-лесно с моята рецепта. Аз ви благодаря, че отново бяхме заедно и до нови вкусни срещи!